RichMonkey K2 XP Waterproof Coat е яке, което осигурява защита при всякакви метеорологични условия. Предназначено да ви държи топли и сухи през цялата година, якето е водоустойчиво, ветроустойчиво и ватирано с пълнеж до понт, включващо подплатена качулка с твърда козирка и напълно регулируем дизайн. RichMonkey гарантира, че всички дрехи от серията Апарел ще се слеят навсякъде, където решите да ги носите. Предлага се в 3 цвята, черно, зелено и камуфлажно, и в размери от S до 3 пъти XL. Пълнеж до понт, за да осигури максимална топлина. Регулируема дължина. Регулируеми ръкави. Регулируема висока яка и качулка. Вътрешни и външни джобове с цип. Водоустойчив, ветроустойчив и дишащ материал. K2 XP Waterproof Coat на фирмата RichMonkey.